Здравейте! Намираме се в нашия цех, където се сглобяват ръчно машините ни. Както виждате, това е първата фаза. Поставят се лепенките, бойлерите, съответно съдовете за вода. Ето тук са вече кабелите, кабеляването и всичко нужно, което да се свърже с електрониката. Ето така. Минаваме нататък. След като всичко вече е окабелено, свързано, се подготвя за тест. Как извършваме теста? Теста го извършваме в реални условия, като пускаме машината да работи на пара и пара с вряла вода, докато не се вземе акъла от работа. Съответно, ето така пускаме на вряла вода, работи 10, 15, 20, 30 минути, колкото намерим за необходимо, след което я пускаме на пара, за да не държиме, сме си направили това приспособление. Както виждате, тук в кофата се излива всичко и вече когато сме сигурни, че всичко работи и че всичко е добре свързано, всичко е добре калибрирано, няма никакви течове, няма дефекти по елементите, когато сме абсолютно сигурни, че можем да издадем тази машина на клиента и той да я ползва 20 години, чак тогава вече затваряме капака и съответно прибираме в кашона. Така че може да бъдете сигурни, че handmade си е handmade. Тоест всяко нещо, всеки един детайл е пипнат и съобразен, калибриран, така както трябва да бъде. Съответно, така както е правено на времето, както се прави и сега, няма излишно много електроника, няма излишно много части, да бъде здраво, да бъде качествено и отлично.